И Да. здравейте, Денис. печени кифли, заедно с чушки. Денис ми е на кревата и му казах си отива в него, вече няма спи при мене. Не сме като геове, нали? Значи така, аз съм Арстайм и днеска... Не мога да се намества, стой. Добре, така. Добре, чакай. Малко да не глитваш в тялото ми. Така. Значи, аз съм Арстайм и днеска снимам един клип. Какъв то клип? Ще познаете ли сега? Значи, в този клип играя в един супер як сървър, ама жесток сървър, който админа, Кати мисля, че как беше 087 нещо там, какво беше, е жесток админ и един наш приятел Хелпър, който е да Flame Killer, който е също голям пич. Специално за тях правя това видео, също така и да стана ютубър. Денис! Слези от крилата! Така. Готови ли сте да такова? Да, вие чувате мен! Значи вижте сега, за това видео го правя специално да го покажа на админа, да стана ютубър. Обаче специално за моите двама приятели, нали, по-старши Кати и това, правиме 3 дена по скъпи. Дени, не се ми което глава! И така, това беше, то танц беше тук за админа, за хостера или за хелпъра там, който беше. Хелпър беше този тем. Ето как е хостерчето. Чакай само напиша най-важното нещо. Опа. Така. Аз отивам в минуто да търсим нещами. Добре, и ето това съм аз. Джекърс 247, Арстайм тире. Така, това е нашата барака на дърво. Тук Васко я прави. Warmod 3Z. Тук има хляб на земята, не знам защо. 9-3, бе, Моник. Опа, хляб. 9-3. Не 3-9-3. Добре. Така, да, също забравих да пусна... Представяш ли си? Warmod, представяш ли си? И на мен да ми обърка името. На мен само ми пише Денис, представяш ли ми така? Тук е Енис. Тия фойерверки също за вас, админа и това. Значи да ви кажа смисъл честно, хора, сървъра е повече от супер як. Тук е нашата барачка, голямата барачка. Тук е very big барака. Тук Денис е правил тая. Ти прави голямата високата барака с помощта на Flame Killer. Така, значи ние малко тук лудуваме. Аз ще пусна. Слушайте, аз ще пусна. Какво? Какво каза, бе? Ти от ли си, бе? Барака, бе. Бе, голямата барака, бе, голямата. Барака. Това къде е къртички, бе? Да, Барак Обама, ето гледайте, даже тук голямата барака. Искате ли? Чакайте. Аз съм в бараката, чакайте. Искате ли да пусна фойерверките от бараката? Аз я пуснах вече моите. Ма си манга, къде си да те предига? Имаме още 2 минути клип. Денис! Тире една. Денис и Шиена! Денис! Не искам. Не. Къде отидем? Не. Ласко, на къде тръгна, бе? От днеска играем в този сървър играем само от днеска. И сме супер развити вече. Да, от 3 часа. Да. Ама пак едно нещо. Нали, играем си вътре, развити сме доста. Благодарим, нали, на Вие развитите малко. Аз да се запознах с Flame Killer, той ми помогна и станах някакъв водач на Клюли, какво стана? Добре. Това е тук... Денис! Качито леглото, това е на Flame Killer, Денис! много няма табелката. Благодарим много на тех. Вече го казах 3 пъти, обаче съм превъзбуден, казвам. Добре, Момиче, бе. Денис! Какво? Кога видя момиче? Съм видял момиче, бе, не бе, казвам, че съм... Много ми се играе. Денис! Това беше от нас, кажете чао, кажете хай, кажете чао, кажете хай. Чао, бе, чакай ме. Добре, бе, айде, бързо идвайте да кажем чао. Айде, идвайте да кажем чао. Така. Топли хлебчета, раздаваме на публиката топли хлебчета. Вземете докато са топли. Който разбира, тук се спира. Който хване хлебчето, трябва да го върне на каса. Георги!
Да, верно. Георги, приеми ме при те... Ето ви хлебчета, който разбира, тук се спира, тут ли хлебчета продавам аз. Добре, айде, това беше от нас. Георги? Прекалено много Георги, легна. нагоре. Георги, нагоре. Бей бе. Георги, Надявам се. Какво? нагоре. Какво нагоре? Не бе, не. Форверки. Умирам бе. Не дева. Ще убия. Джуджу си махален шейх. Не, няма да пускам пак. Еми, това беше прекалено много легня. Ето фойерверки за край. Леко. И чао.